Карате. Карате е японско бойно изкуство. В превод карате-до означава пътят на свободната ръка. Зародило се сред селяните на японския остров Окинава като средство за защита срещу тежко въоръжените самураи. Представлява система от техники за самоотбрана, при които се нанасят удари с ръце и крака. Главното в карате е изборът на точния момент – за атака или защита. Ударите са мощни и бързи и целят да обезкуражат противника и да го откажат от намерението му да премине в атака. Карате ни сенте наши. Не знаем дали точно така звучи на японски тази максима на старите карате майстори, но в по-свободен превод това означава карате не е оръжие за агресия. Не случайно в обучението по карате първо се изучават блоковете, а после атакуващите техники. Освен спорт, карате е преди всичко и средство за изграждане на характера. Както огледалната повърхност отразява всичко, което се намира пред нея, а тихата долина разнася и най-слабите звуци, така и занимаващия се с карате трябва да изчисти от ума си егоизма и злобата, за да реагира по подходящ начин на всичко, с което може да се сблъска, казват сенсеите. Сенсеите са учители по карате. Карате е спорт, който учи на благородство, самодисциплина и уважение към околните. Напълно погрешно е схващането, че карате е агресивен спорт. Напротив, неговата цел е да изгради хармонията между духа и тялото. Не случайно в основите му са залегнали древните правила на самураите. Да не отстъпват пред нищо при изпълнението на дълга, да бъдат преданни, да уважават и почитат родителите си, да бъдат щедри и милосърдни. Особено важно в каратето е уважението към традициите. Тренировките започват с поклон към портрета на основателя на школата. След това учениците се покланят на своя учител – сенсей. Шони! Рей! Сенсей! Рей! В залата винаги цари дух на взаимно уважение, като по-неопитните спортисти се държат почтително с по-напредналите. Важно е да се отбележи, че тук възрастта няма значение, а само степента на овладяване на карате. Ето защо не е необичайно да се види как зрял мъж се покланя на невръстен юноша. Традиционната дреха за карате е карате-ки, по-популярно на български като кимоно. То се състои от две части – свободно разкроена риза и широки панталони от бял плат. През кръста се пристяга с колан. Цветът на колана показва нивото на уменията на каратиста. В каратето има 10 ученически степени и 10 учителски данове. Ученическите са с цветни пояси – жълт, оранжев, зелен, син, кафяв. Учителските, майсторските степени се означават с черен колан. Най-добрите живи майстори обикновено са 8-9 дан. Най-високият 10 дан се дава на основателя на направление в карате. Неговият символ е червен колан. Карате е спорт, който укрепва и развива физиката и психиката. Връзката между тях се осъществява с помощта на дихателни упражнения – санчин и теншо. Наричат ги още медитация в движение. Карате разделя човешкото тяло на 3 части. Джодан е зоната над раменете, врата, шията и главата. Чудан – над кръста до раменете. И гедан – от кръста надолу, краката и слабините. В карате има 3 основни позиции на краката. Санчин дачи. Краката са поставени така, че върховете на пръстите образуват мислен ъгъл от 45 градуса. Тежестта на тялото е разпределена върху двата крака. Основна позиция за изпълнение на ударите в зоната джодан. Зенкуцу дачи. Единият крак е изнесен напред, петите образуват мислен ъгъл от 45 градуса. Тежестта на тялото е върху предния крак. Позиция за изпълнение на удари в зоната чудан. Шикодачи.
Краката са широко разтворени, почти двойно на ширината на раменния пояс, коленете са над петите. Петите образуват мислен ъгъл от 90 градуса. Тежестта е разпределена върху двата крака. Позиция за изпълнение на удари в зоната гедан. Особено важно за правилното изпълнение на ударите в карате е познаването на ударните повърхности. Ето някои от основните. Ударни повърхности на ръцете. Тецуи. Ударът се нанася с долната част на дланта при свита в юмрук ръка. Сайкен. Ударът се нанася с челната част на юмрука. Уракен. Ударът се нанася с горната част на юмрука. Ударни повърхности на краката. Коши. Ударът се нанася с възглавничката на стъпалото. Хайсоко. Ударът се нанася с горната част на ходилото. Сокуто. Ударът се нанася с ръба на стъпалото. Блоковете в карате се наричат уке и се различават в зависимост от зоната, която опазват. Джодан уке. Блок, който пази главата, шията и врата. Чудан уке. Блок, който пази тялото, раменете и кръста. Гедан уке. Блок, който пази тялото от кръста надолу, слабините и краката. Ударите с ръце се разделят най-общо на два вида. Пробождащи – зуки, сечащи къмшични – учи. Ето някои от тях. Джодан уракен учи. Поразява зоната джодан с къмшичен удар с повърхността уракен. Чудан зуки. Поразява зоната чудан с пробождащ удар с повърхността сайкен. Гедан тецуи учи. Поразява зоната гедан със сечащ удар с повърхността тецуи.
Ето някои от основните удари с крака в карате. Джодан Маваши Гери. Удар с повърхността Хайсоко поразява зоната Джодан. Чудан Мае Гери. Удар с повърхността Коши поразява зоната Чудан. Гедан Кансецо Гери. Удар с повърхността Сокуто поразява зоната Гедан. Ката се нарича формална серия от бойни техники, изпълнени последователно. Правилното изпълнение е критерий за степента на усъвършенстване на уменията. Ката е въображаем бой с няколко противника. Ката Бункай. Това е серия от техники, изпълнявани едновременно от двама или повече участници. Ката Бункай изяснява значението и приложението на техниките и комбинациите в конкретната ката. Ударите се маркират, като до истинско стълкновение не се стига. Пите. Реалният бой в карате или спаринг. Има три вида комите. Кихон комите изяснява приложението на основните техники. Якосоко комите е договорен спаринг, при който предварително се знае какви ще са атаките и защитите. Жу комите е свободен спаринг, максимално близък до истинския бой.
Много хора започват да се занимават с карате, за да се научат да се бият. Скоро обаче установяват, че не това е смисълът на този спорт, който освен добра физическа подготовка, ти дава много ценни уроци. Как да се защитаваш, как да избягваш сблъсъци. Това са само част от тях. Истинският смисъл на карате е постигане на хармония с природата, с другите хора. И разбира се, най-вече вътрешна хармония.